Здравейте, уважаеми зрители, с предаването от Воле. Днес гост в студиото е Константин Щиронов, който е президент, старши треньор и мисля, че все още е футболист на футболна клуб Българово. Точно така, да. Човек оркестър, да кажем, в този отбор, който така дава интересни заявки за участието си в областна група през този сезон. Но повече подробности, разбира се, ще получим от самия Константин. Здравей още веднъж. Тук, разбира се, и колегата Васил Костов. Добре дошъл. Добре заварял. Ами, нека да те питам по този начин. Ти си така типичен представител на отборите, които играят в аматьорския футбол. Занимава се с тези проблеми. Кои са най-сериозните проблеми пред, примерно, като отбор като Българово? И най-сериозните проблеми, в, особено в Бургаска област, другите области не ги знам как са, финансовия проблем е най-големия проблем, който може да съществува в нашата област. Особено отборите, които се издържат от общините, от община Бургас, много малко финанси достигат до това, но това го знаете най-вероятно. Не, то по принцип финанси не достигат в цялата държава като цяло, не само в футбола, да не говорим за аматьорския, но поне частният бизнес не проявява ли немалко интерес, защото аз горе-долу съм наясно, че са общинските субсидии, те са пренебрежимо ниски като стойност и не знам дали ви стигат въобще да се осигурите поне съдийски такси и домакинствата. Да, прав си. Ако, както се века, чакаме на общината, най-вероятно футбол няма да има ни в Българум, сигурно и в почти в цялата област Бургаска. Добре, че има частни фирми, които помагат, спонсори и така, иначе няма как да стане само с помощ на общината. Конкретно при вас частни фирми? Частни фирми конкретно няма. Приятелски услуги? Да, приятелски услуги, може би. На приятелски начала ли се издържа футболния клуб? Ми на 90% да. 90% да, имаме там и 10%, които вземем от общината, които, пак ви казвам, те са нищо. Разходите ни, общината, тези пари, които ни ги дава общината, може би може да се покрием не повече от 2 мача и половина. Домакински. Което условието, че ние имаме 11 домакински мача, останалите пари идват от частни спонсори и така. Добре, на база на какви разчети общината ги отпуска тези пари? Тоест, кой формулира самата сума? Има си... как е? Една наредба, по която мога да кандидат с всички... Да, се знам, тя е точкова система. Да, точкова система. По тази точкова система ти привеждат определена сума пари, нали, на клубовете. Трябва, зависи от това дали, колко брой състезатели имаш, дали имаш детски отбори, юношески отбори, нали така, но дори да имаш всички юношески отбори и целите гарнитури на футбола, парите пак не стигат, пак няма да стигнат. Имам, говорил съм с Петър Алексиев от Звезденбург и той има всичките, става въпрос за смешни пари. Смешни пари от страна на община Бургас. Да, аз съм наясно. 2, 3, 4 хиляди, 5 хиляди, нещо такова са. Не, при нас специално е това, което го казваш, е на половина. Ами, разбирам. Добре, какъв е стимула тогава да се развива аматьорски футбол? Постоянна борба с финансов недоимък? Така ще ви кажа, ако няма такива, според мен, ако няма такива амбициозни хора, както ние сме в Българово, нали, млади момчета, да натискаме откъдето можем да взимаме пари, да издържаме клуба, най-вероятно няма да се развива. Някаква помощ от БФС? За момента няма. Единственото, което направиха, вие знаете, като помощ тази година е картотеките не са плащат тази година, които са едни порядъка на 200-300 лия, които ни спестиха. Пренебрежимо малко. Да. Няколко топки поне. Тая година и топки няма. Тоест, изключителен ентусиазъм, значи желание. Да, желание, по-скоро, да, желание. Желание и това е, запали на футбола. Смисъл, че... А вие подкрепихте ли БФС на конгрес? Тоест, не БФС, кандидатът, който в момента води, т.е. Боби Михайлов. Специално ние не ходяхме да гласуваме, защото не сме ходили на конгрес или на това. Ние просто нямахме право, защото клуба не е нов, клуба не е от
две години, имаше там и документи, които трябваше да се оправят и не стигнахме до конгреса. Но най-вероятно нямаше да подкрепим. Всеки си има право на позиция. С това няма да го подкрепите, скоро няма да видите и топки, значи. Ами да, най-вероятно това ще е, ама с две топки и без две топки пак смятам, че се справим. Ами да, ама лошото е, че някой явно мисля, че няма да се справят без тези две топки, без една суфрана година. Така е, ама не знам, аз пак и на вас го казвам, нашия клуб специално ни не интересува дали ще е Боби Михайлов, дали ще е Димитър Бербатов, дали ще е Стенян Петров. Специално нашия клуб тия работи не интересуват, както казват, да се оправят големите. Ние нямаме полза нито от едините, нито от другите, така че живи и здрави. Добре, а каква позиция бихте взели тогава на един евентуален конгрес? Ако предположим, че имате право и да гласувате. Ако конгресът е задължителен, нали, смисъл, ако не е задължителен, на 90% няма да гласуваме за никой. Ако е задължителен, аз няма да взема решението сам, защото, пак ви казвам, аз моята позиция е неутрална, ще събера управителния съвет да правим едно гласуване между нас, който спечели повече, за него ще се подадем. БФС-то. Демократични избори. Да, точно, да. Не са тоталитарни като... Да. Ти каза, че започвате да правите школа. Вече имате един набор. Имаме един набор, който е... Станахме вече около 35 деца, което значи, че най-вероятно ще трябва да направим втори отбор. От тази година вече няма за кога. Ще обиграваме тази година този първия целият отбор от 35 деца и живот и здраве до година вече ще направим две или три още юношески формации. Само от Българво ли са децата? Ами от 35 деца в момента имаме две деца от Бургас. Всичко друго е от Българ. Това е добре за... Ами да. Ако да. Го определим като отделно малко населено място... Не очакахме, че ще има такъв интерес. И от публика, и от желаещи да играят, нали, при юношите и така. Кога да вече някакви контроли, някакви официални мачове за децата, първи впечатления от школата? В събота играхме първи мач с новия отбор на Сингуларя. Дитея са от първа година както нас. Значи, за съжаление, паднахме 2 на 0. Ние резултати не гоним. Децата е безсмислено да се гонят. Да, безсмислено. Нека да играят всички, да се радват, да спортуват най-вече, да не се занимават с глупости. И това е. Това не е идеята на нашия футболен клуб. Е, добре, поне за школата не се ли намират някакви частни спонсори? Ай, не инвеститори, но спонсори. Не. Големи обещания имахме в началото на сезона. От... Както ти казах, както сме говорили с тега. От големите компании, но в последния момент се отдръпнаха. Нали, явно, може би аз се го представям заради тази инфлация, която стана, нали, за тия... Виждате, всичко се дигна, имахме идея там да правим ни билборди, големи, нали, там да се спонсора, обаче желязо се дигна, това се дигна и те решиха да ни... Явно не са им приоритет аматьорските отбори. Да, няма, те са средището, в принцип, аматьорските отбори. Няма ли аматьорски отбори, то футбол съвсем ще изчезне. Вижда се, че в А-група с някои изключения отборите са чуждестранни. Като състав говоря. Да, това вече и не е А-група. Има 5 отбора в А-група. Моите впечатления са, че има 5 отбора в А-група, които залагат на български футболисти, народни наши момчета. Друго всичко е чужденци и така. Чужденци, от които повечето са доста непроверени. Да, и... Идат от трета дивизия, четвърта дивизия. Тук те ми има изключение, разбира се, по-класни играчи, но това е доста рядко. Което пък изяжда хляба точно на млади футболисти. По-страшното за мен е, че вече в трета лига има намесени чужденци. Не знам вече надолу в аматьорските групи дали там играят чужденци, но в трета лига вече отчетливо се забелязва тенденция към влизане на чуждестранни футболисти. И в трета лига? Какви са тези чужденци в трета лига? Има. Има, знам, че има. Мисълта ми е какво ниво трябва да се заиграят в нашата трета лига, по принцип. Добре, ти как оцениш нашата областна група тук, регионалната?
И какви са ви амбициите през този сезон? А група, как да оценя? Може би според мен е, че като наблюдавам другите отбори в V група, които съм наблюдал, имат, в нашата група специално има, айде да не казвам 4, но има 3 отбора, които преспокойно, ако имат финанси, могат да играят в V група. Това са отборите на Камено, отборите на Поморие, може би тези момчета има шанс да играят в V-група, просто финансите не достигат за V-група. Според мен или вече те не искат това. Моя отбор за първа година сме, дебютанти сме, вече 3 мача, 2 победи, 1 загуба. Аз съм казал и в други интервюта, ние не сме професионален отбор, не мога да ги съберам момчета всеки матч. Първия сезон нямам никакви амбиции за нищо. Може би до година, може би в тройката, ама тази година специално си играем за да се обиграваме, да опипаме почвата, както се казва. Стадион в какво състояние? Стадион е перфектен. Може би, мисля, че май тази година ли, другата година ли, точно не съм сигурен, имаме лиценз за B-група, нашия стадион. Може би, преди години някакви ми играха там да, в B-група. Може да се играе преспокойно B-група. Мисля, че имаше и клетка за гости. Има клетка за гости, всичко, абсолютно всичко. Има си... Друго осветление отскоро. Осветление имаме, да, от един месец и половина. Благодарение на Петър Алексиев от Звезденбург. Поздравявам го. Момчета и те домакинстват в Българо, когато могат и те правят. И така, общо взето, сборна дружина, планина повдига. Двата отбора или само домакинствата на... Да, само двата отбора и юношите, нали, на Звезден, на Звездичка и нашите момчета. А какъв е профилът на вашия отбор? Млади футболисти? По-опитни? Нашия отбор, може би, имаме най-възрастният ни състезател е 39 годишен. Като имаш на предвид, че той е 39, а с другите момчета, следващите най-големите след него са не повече от 30. При мене няма нищо в футболист. Всеки е играл някъде, всеки е минал школа. Да не казвам, че имам 5 или 6 момчета, които са играли като юноши в националния отбор на България. Просто по една или друга причина не са стигнали до професионалния футбол. Кое пречи според теб, това като го каза, точно млади таланти, национални гарнитури, перспектива, в един момент нещо се къса в прехода към мъжкия футбол. Много случаи вече има такива. И това може би е проблем като цяло на... Не само на самите футболисти, бих казал на цялата организация на футбола. На самите тренери, ако щете, на педагогическата работа вътре в самите клубове. Така си мисля. И както казахме, може би залата са твърде много на чужденци и нашите момчета, юношите не могат да пробият за сметка на чужденците, които идват непроверени, както казваш, от други държави, от Камбоджа, от Зимбабве и от не знам си къде. А от там още май не сме докарвали. Там ще почнем вече да вземем май. И той играч, който не им знаеш възрастта, да, происхода. Да, непроверени, залагаме на тях. Едва ли не да се вземе матча, обаче българския футбол е застой и така. Е, сега има света луч, бихме Гибралтара, убедително. Да, тази вечер, ако падем от Македония и... То няма да е изненада. Да, няма да е. Добре ли така и така отворихме темата за националните отбори? Ти как го виждаш? Защо стигна до това невиждан равенство с Гибралтар? Вече не знаме на кое място сме в ранглистата. Очертава се да сме в пета група на жребия. При всички положения не е виновен Боби Михайлов, според мен. Или ръководството на БФС. Просто според мен нямаме качествени футболисти. Нямаме хора, които да играят навънка, да имат някакъв опит, нали, с чужди отбори, нали, в елита да играят, примерно в елита на Германия, в елита на Англия. Нали... То в елита на Германия, Англия...
Няма и да имаме според мен близките. Но преди години имаше. Преди години имаше, може, тогава бяхме, може би, 2-3 идеи по-добре от сега, нали? Когато беше времето на Стилян Петров, на Мартин Петров, нали, тогава. Преди това още по-добре. Е, тогава вече не говорим, да, за тогава. Не, защото тогава се вадиха играчи, продаваха се. Сега в момента... Ето, по която на Бербатов горе-долу там, последното, което се продаваха по-силни отбори. Но ти казваш, нямаме играчи, за да ги имаме, ние те трябва да се произведат тези играчи. Всеки говори за школите, всеки говори за това, че трябва да се налагат български футболисти. Реалността е различна, като изключим няколко клуба, които наистина работят добре и си е по-добре в тази насока. Но като цяло нямаме качество. Ние може да не знам откога не сме направили по-сериозен трансфер на нашия играч. Радваме се в Русия, къде ги продадем. Сега в Русия вече ясно, че някъде да стане. Турция! Последният силен трансфер, мисля, че беше на Тошко Неделев. И той не може да се наложи в средняк в германския елит. Майнц. Да, Тодор Неделев. Майнц, да, точно така. Майнц 0-5. Той първо при мъжете не успя, при първи отбор, после отиде в Дубъл и там не успя и се върна. Ай, сега да видим, имаме трансфер в Барселона, макар и в юношески формации, силен старт, гол. Ми дано. Да е Боже, да... Дано е, точно така са почва, дай Боже да... Някакъв света лоча си пак. Така е. Макар че това са супер грандове, там пробва да става много трудно. Да, ама за игра от първия си мач, още титуляр с гол. Нека, в юношески формации, дай Боже да успее момчето. Нека да е така, но... Кой трябва да ги казваш, нямаме силни футболисти, кой трябва да ги произведе? Айде ти казваш, ние виновен Боби, ние виновен БФС. Все трябва да има някой виновен, щом като сме произвеждали, пак сега не можем. БФС-то, нали, те са така, БФС-то, те са си една организация, те си поставят правилата, така и така, вече самия клуб, той трябва да не разчита, когато според мен, нали, пак казвам, аз не съм професионален треньор или, нали, според, когато стане време за крачката да се направи в професионалния футбол, тогава вече са къса нишката. Тогава вече, може би тогава трябва да се налагат тия момчета, дори както се викат, и да паднат и да падат подред мачовете, да се налагат да играят професионалния футбол, да може някой да ги забележи, да имат самочувствие. А те точно тогава са къса нишката, залагаме на чужденци и нашите момчета спират да играят, защото трябва да се издържат по някакъв начин. И няма търпимост, може би, към младите български футболисти. Да, най-вероятно и това е. След една грешка забиш го на пейката и до там. Той си на пейката и след 3-4 мача къса договора и се явяват и тръгваме по аматьорски клуб, където вече... аматьорския футбол, където вече най-вероятно, не най-вероятно, ни там вече връщане назад няма. Няма как от аматьорския футбол, нали, много е трудно да се върнеш, да си бил професионалист, да се върнеш в аматьорския и после пак да станеш професионалист. Това е поне тук в Бургаска област, не знам да се е случило. Караджинов се спомня на време. Да, аз не ги помня тях, ама да. Е, той е по-възрастен играч като цяло, но беше в Локо София, след това 3-4 години в някаква бригада е бачкал пред Дупница и после направи сезон на Украина. Помниш го? Помня. Направи няколко сезона, даже мисля, че играех национално. И тук преди година-две пак са поручва. Е, да. Ето гонеше съдята там, преследваш като империалист. Да, да. Но направи няколко. Върна се от строителна бригада, се върна в професионалния футбол и то направи така, може би, стотина хубави мачове. Както и да, това са изключения. Изключения, да, точно изключения. Рядко се в това нещо. Но аматьорският футбол навсякъде е фундаментът на професионалния футбол, въобще на футбол в държавите. Примерно, специално аз казвам къде съм виждал това, в Германия, примерно, едно селце 800 човека, гледаш, опънат терен, с осветление, с пейчици, с облекални, с административна сграда. Нещо, което деца вика, Бургас го не е в момента. Пресилено казвам, разбира се, но говоря за селце, съвсем малко населено място, което си има инфраструктура за завиждане. И това го има в почти всяко селце, да не говорим по-малките играчи, така и вече там нещата са на съвсем друго ниво. Говорим за селца. Ти българо.
Българово даже е добре с този стадион. Не, не, говоря за, за такива да, населени места. Точно така. Ма не, Българово голямо. Сравнение с тези, които съм виждал, голямо. Но там всяко си има стадионче. Доколкото знам, има 14 дивизии в Германия. Да, има много са. В Англия са 16. В Франция 12. Но пък ми направи нещо друго впечатление. Доколкото така четах статистиката, Германия има към около 1000-1200 тренери с лиценз ПРО. При положение, че там се занимават 6 милиона души с организиран футбол. България са гордо същия брой. Тренери с лиценз ПРО. Малко по-малко. Което влизаме в една друга материя, че как се раздават дипломи, как се печелят тези лицензии и така натък. Ти имаш ли някакъв лиценз? Не, аз в момента нямам. Аз нямам желание да бъда треньор. Не съм искал, просто трябва някой да застане на кормилото, както се казва. И аз съм на 30 години още, даже нямам и 30-29, искам още да играя, да горя в играта, обаче няма кой да застане на кормилото на отбора да е треньор. И се опитвам, имах до миналата година треньор. Момчето замина за Ирландия, има да работи и така, и останам без треньор. Но в бъдеще може би ще изкарам един лиценз, ако продължим да се развиваме. И то C, първият нали беше C? Да, първият C. Не, първият... Де ли C? Де. Първият учител, треньор или нещо такова се водиш. А ти май имаш такъв? Аз имам такъв, да. И няма лошо. Ами, интересни неща в аматьорския футбол. А ще продължите ли да се развивате? Какви са, ако можем да кажем, някакви дългосрочни цели, ако сте си поставили? Плавове... Може би до година в тройката, живот и здрави. Имам и желание да играем в две група, но няма как да стане без финанси, няма как да стане. Видимо сега, не се знае, ако той е някой мощен спонсор. Бащица. Някой шейх от Дубай. Може и да се случат нещата. Ама за момента, тази година опитваме почвата и така. Няма ли някакви разговори? Някои клубове имат разговори с евентуални спонсори, които казват, ако влизате в В група, ще един пари в аматьорския футбол, не на устройва, или ако влизате в Б, нали и така нататък. На 90, значи ние на 90% ако влезем, те сами ще дойдат при нас, ще нам намерят. Ако успеем да влезем в това. Но те няма да стигнат тези пари, които ще ги даде спонсора. Може би в една В група, според мен минимума е 120-150 хиляди лева, нещо такова. Докато един спонсор от ранга на F5 или на Win5 не е повече от 40-50 хиляди лева ще даде. Които останалите 70-80 трябва да ги намериш евентуално от друг. Не чакате ли Домовчиев да се появи? Такъв като Домовчиев? Чакаме, ама може да се останем с чакането. Шегувам се, разбира се. Защото мисля, че Лудогорец бяха в Вегопа, той като почвам да занимава с тях. Еми, не знам те, даже... Те къде са били, ма... Когато той започва да занимава. Но инвестира в дългосрочен проект, много средства. Евала на такива хора, на Домовчиев. Макар че според много така мнения, той колкото позитивно явление, толкова е отрицателно. Защото смачка конкуренцията, контролира процесите в футбола, притежател на телевизионните права, което е конфликт на интереси. Абе, вече май не е? Официално да. Официално не, но беше, айде беше. Ами, мога да кажа аз точно за това нещо, аз съм на малко... Мнението ми е, не е ли по-добре, примерно, да дойде един такъв в Бургас? Примерно. Да, в Бургас имаше проект, ама... Да направи един такъв проект. Той имаше проект. Да си играем за срамота, не знам вече колко години стана, нямаме отбор в това група. Не знам вече, аз не помня. Няма, бе няма. То в бе няма. Да, няма... бе имам един Созопол, който може би той не е, не е и бургаски. Така е, от региона. Да, от региона. Надяваме се само на тях. Евала на момчетата на Созопол. Играят, правят каквото могат. Конкретно от Бургас, но... в професионалния футбол от колко време няма, е вече... няма отбор? Не говорим за първа лига. Да. Как... Не е Златко, последно.
Илия Златкова. Нефто химик. Ето това беше много професионално просто. А Илия Златкова... Това им беше на тях. Не може от Варна да има два отбора сега в момента в елита. Въпреки, че Спартак Варна почти всеки матч ще падат момчета, но хората имат два отбора в елита. Всяка година си имат някой, който ги представлява. Ние в Бургас, вече това е вече сигурно са го коментирали преди мен и много хора. Това е загубена работа, както се казва. Черноморе имат много стабилен спонсор от много години. Той не е спонсор, собственик. Всеки знае който е собственик. Там също е много сериозен проект за новия стадион, бившия Юрий Гагарин, който бавно, но постепенно върви напред. Те си имат техния стадион от към финанси, от към собственост, от към база, те са изчистени. При тях проблем от години няма. Спартак Варна имаше много сериозни проблеми, пак свързани с собствеността на стадиона. Беше станало нещо подобно като Бургас и пак беше намесен Митко Събев. Само че там се надигна футболната общественост. Много се надигна, съдействаха институциите и се получиха нещата. А тук в момента, какво да говорим? Е, Черноморец се мести в Долно езеро. Стадиона остава, всъщност не знам дали се играят там някакви мачове на Черноморец. Ако Черноморец се премести в Долно езеро, остава на помощните игрища да играе Ботев Металург. Да, Ботев Металург. На новия колос в аматьорския футбол. Еми, там има афиширани сериозни амбиции, да видим. Да. Лазур, едно време се водеше най-красивия стадион в България. Сега мисля, че Звездичка играе там. Точно така, Звездичка. Мачовете си домакинските в елитната група. Да, в елитната група. Като цяло, май, в региона само Българво имат собствен стадион. Ето мисля, че се води общински. И той е общински. Е общински, няма. Поне се знае на кой и могат спокойно да се го ползват. А тук няма и общински вече. Всичко е в частни ръце. Двата големи са силно компрометирани от към... Макар, че той всъщност Лазур си е частен. Той си беше продаден на едно време с завода на Лукойл, Лукойл го прехвърлиха също една сума малко след това на Митко Събев. Айде, не проследяваме история. Така че той си цял част, но има 16 декара общинска земя от единяваните части, за които общината все още е така, той на странно пасивно поведение. И на Черноморецът води 50-50 с общината. Да, Черноморец е, то си е, за съжаление, обаче е част от фалира от дружество. Тоест, дружество с несъстоятелност. Все още не е било фалит, несъстоятелност. И там пак нееднократно сме оказвали, че всъщност несъстоятелността започва да задоволяваш исканията на кредиторите, а в момента това дружество разполага само с един актив, който може да задоволи, друг няма. Този актив е стадиона. Черноморец. И така, тъжни картини, които с натрупване на годините сме в супер трагично състояние. Еми, може би един такъв човек като Домощев, ако се появи, може би всички тия работи могат да се изчистят за не повече от 2 години. Според мен е фани до Домощев. Ако извади да даде 20 милиона лева, примерно, точно това ти казвам, да. Един такъв като Домощев, защото според мен няма кой да ги извади, ако не е един някой такъв от ранга. Нали? Ама кой ще милее толкова много за бургаския футбол, че нали, към и болни амбиции, ами. Ама надяваме се. Надяваме се, дай Боже, близките години да имаме отбор в... На първо време в професионалния футбол да имаме. Да видим. Но тя системата беше навързана преди години. Нефтохимик, особено ако беше държавен завод, се взимаше и се издържаше от рафинерията, от комбината. А Черноморец от останалата част от бизнеса в града. И полека-лека, даже 1999 година всъщност беше. Тогава за първи път Бургас беше с два отбора в Агрото. Изпълнил първото дерби, беше тук една есен. На стадиона бяха 18 000 души. На стадион Черноморец. Те, това нещо трябва да се случва и да продължава да се случва, но не виждаме, че как ще... Това са доста отдавна неща, но случвали се, имало ги. Интересно е, защото дори на стадиона в Българо се събираха доста приличен брой зрители. Това, което аз помня, когато там играеш ПФК Бургас. Да, да, събират се. Хем не е един от двата традиционни Бургас, Куба, Черноморец или Нефтохимик, се събираха много приличен брой зрители. Да, но там бяха много местни момчета в Бургази. Отпаднали от тук, отпаднали от там, от
И ги бяха събрали, имаха и хубави треньори. Мисля, че Ангел Стойков. Ангел Стойков. Ангел Стойков, те тогава стигнаха до Б група, нали? Да, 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 Б група играха на... Но то сега стабилно си играха в Б група. Да. Четвърто-пето място. Да, може би с един-два, айде да не един-два, ама с 3-4 трансфера по-сериозно тогава можеш и да играят професионален. Спокойно и с такъв тренер за мен е един от най-добрите в България. Имиха направиха обединение. Да, с Нефтохимик и влязаха тогога, мисля, че как беше? И те влязаха административно. Да. Като направиха новия формат в А-група, ги поканиха и тях, и Локо Горна, и разни други събития се случиха тогава в футболни. Но... Ми преди Ангел Стойков да сподаде оставката, пак бяха, той даже след победа, ако не ме лъжи памет, подаде оставка, пак бяха четвърто-пето място в Б-група, без някаква сериозна селекция. Да, само че годината преди да ги поканят сезона, едва се отърваха. Тук имаше няколко матча, които бяха дантелка. Единия с Поморие, последната минута изравниха Станислав Жеков, с Спартак преди също Жеков изравни. И накрая трябваше да се бият в Панагюрище и Оборище. Не ги помня аз. Ми помня, защото беше дантел, беше накосан да отпадне отбора, накосан. Така иначе оцеля. Само че за мен беше прибързан акт тогава. Те двама оцеляха в Б група. В същото време ги поканиха в А група, ще правим отбор за А група. Не беше по неестествен път. И резултатът беше ясен. С бюджет от близо 4 милиона лева. Отпадаш от отбор в бараж, който с 6 хиляди бюджет. Стави работи, но... Добре, така говорим за финанси. Как се подсигурявате всичко необходимо? Като тренировъчни пособия? Всъщност имате ли въобще тренировъчни пособия? Топки, поддръжка все пак се изисква на терен, на стадион? Ами... На това е, че ние си плащаме да... Ние си плащаме наем на тренировка, наем на матч. Си плащаме към общината. Ние не се занимаваме с... Куба не се занимава с поддръжката на стадиона или с което и да. Защото стадиона в Българо има много сериозна поддръжка, която Куба няма как. Нали, можеше, има вариант, кога можем да вземем стадиона на концесия или да го вземе кместо Българо, но стадион, например, има 3-4 хиляди лева разходи на месец. Аз се плащам по 40 лева на тренировка, защото съм там по една програма. Нали, там. Не, 55 е от тази година, пак увеличение има от инфлацията. И... Не е ли по-добре да платим 3000 лева за цяла година, отколкото да плащаме всеки месец? Разбира се, особено за клуб без някакво сериозно финансиране. Разбира се, че всяка стотинка е важна. Да, имаме един домакин на стадиона, който е почетен президент на клуба, Иван Рахнев. Благодарение на него стадиона е в топ форма. Той го поддържа, човека него и драго се дава за стадиона. Не, такъв вариант, примерно концесия и самоиздръжка е възможен, ако си играете поне в Б група. Да. Идват 2000 души на матч, дават от 10 лева. Може би... По 5 да дават, това са 10 000 лева приход, става. Може би и тогава не знам, може би не съм наясно с... Казвам, ако? Не съм наясно с, точно с, нали, с изискванията за Б група, но тогава не искат ли да имаш... Собствен стадион. Не, посочваш къде играеш. Посочваш само къде играеш. А няма ли вариант с общината да се направи така, че клуба, примерно като по-аматьорски клуб, да не плаща наем, поне това перо да ви отпадне, да бъдете облегчени по някакъв начин? Пробвали сме го това нещо, откъси. Той си е към спортни имоти и така. Сега той има много българо. Като им кажа на старите хора, бе, ние плащаме за терена, че играем, че как ще плащате? Ние на времето, аз съм го съм носил камъни там, аз съм правил това, аз съм правил, нали, стадиона създаден от българовци. Ние си плащаме, ама така са вече нещата. Плаща се за всяко нещо. Няма как. Не, аз предполагам, че общината се позовава, че ако приемаме и позволи на вас такъв вариант, ще почват всички да искат. Включително не само футболни клуба. Да. Може, всички клубове. Може и от това да е. Може и така да е. Не, можем и... За да не става прецедент. Така, да.
Просто не иска да правят изключения. А като аматьорски клуб, колко тренировки провеждате дълго рано? Мъжкият отбор почти не тренираме. Мъжкият отбор играе малки вратички нон-стоп. Това е децата, детският отбор тренират по 4 пъти на седмицата. Всяка седмица различно. Мъжкият отбор горе-долу сме от матч на матч, както се вика. Ама нормално, аматьорски футбол сме, всеки е на работа, всеки. Въпреки че сега с това ние не тренираме до сега, защото знаете, до 4-5 часа всеки е на работа. След това се върнеш, тъмно е някъде. Сега вече с осветлението. Живете здрави, но да правим по една-две тренировки на седмица, колко да поддържаме някаква форма. Добре. А то осветлението има ли стандартизация някаква или... Принципно, доколкото разбрах от БФС-то, за да се играе матч професионален, а и за аматьорски не говорим, за професионален матч, трябва да се мине някаква комисия за да измерят... Да, колко... да луксовете. Да, да луксовете или кое. Ако ще се играе професионален, това говорим ВБ групата, нали тези. Ако е за аматьорския клуб, мисля, че с една проверка или да дойдат да проверят, мисля, че ще разрешат да се играе матч, което имаме го като идея да направим матч на осветление, може би още тази година. Имаме довършителни работи по осветлението, там отсреща голямата трибуна, имаме там да сложим някой друг прожектор, това и тогава вече като ви сложим, най-вероятно на 90% ще направим и матч на осветление. Ще е атрактивно, без да... Аматьорски клуб... Без да имам претенции за 100% точност, но не знам в аматьорския футбол, в смисъл областни групи да се играе мач на осветление. Възможно е да се е, но... По море, специално... може би. Евентуално. Може би някога нещо. Специално в Бургас, може би... Мито, ние сме българо, по море и Созопол. Имаш един мач в В-група. Нефтохимик Ботев. В-група може. Не, говоря за областни групи. За областни групи. Не знам. При всички положения да е имало, няма да са много такива случаи. Не знам, Созопол, но тега напрега стадиона вече бяха, мисля, че в В или Б, в Созопол. Може да го излъчваме на живо даже в боя. Защо не? Еми, по ваше желание заповядайте, винаги сте добре дошли. Някой дерби, интересно. И вече имаше лиценз, мога да те вземе за тренер. Не знам с този лиценз, дали имам законово право да водя отбор от областни. И аз нямам и ги водя. Аз имам диплома за тренер по лека атлетика. Така че мога кондиционен. Да, може кондиционен, да. Айде, уредихме си нова работа. Направихме спортно-технически щаб на фрата. Да, набързо сме готови. Ами не, това е... Какво ти кажа? Значи, ако няма такива ентусиасти като тебе, момчета като тебе, е футбола... Аз предполагам, че 95%, не 95%, 100% от всички, които в момента играят там, тренират и участват са, точно защото обичат футбола, играем се, тръпка. Точно на 95% всичките са. Какви са, ако може да кажем в кавички, премиите при успех, при победа? Не издавам това. Сега за момента няма щото, неща да издавам. Най-вероятно ще ме гледат и други отбори и така и така и като кажа, почва да се дигат и премиите и това и това. От едно огне на две. Да, и тия работи няма принципно дават се и пари в аматьорския футбол. И то се дават... Това съм категорично против и не веднъж съм си казвал. Страшни пари се дават, които това го направиха, за да се дават пари. Това са пълни глупости, да се дават пари в аматьорския футбол. Но това нещо го направих, това нещо стана заради турските отбори в региона. Оттам тръгна цялата работа. Това сега да ни прозвучи като расизъм. Не е расизъм, просто искам да ви го кажа като... Как да ти кажа, примерно сега, Планиница или Манолич или кой са, нали? Това или Карагиогио. Да, Карагиогио. Това са типични, нали, играят... Там се плаща, за да се ходи да се играе. Което е, плащаш в А-областна група. Да, знам и мога да ги изредя няколко отбора, които в Б-областна даваха пари, в А-областна. Някой вече са и не съществуващи. Заради тях се принудих
се принудихме по-голямата част от клубовите, които сме тук в Бургаска, на бургаска територия, и ние да даваме някакви премии на футболисти, да можем да ги задържим тук, да не ходят момчета да играят, да бият 100 км до Планиница или до Манолич или до или Карес там, да си вземат 50 или 100 лева, или съм чул и за много сериозни, суми. Какви са? Миналата година даваха по 200 лева на матч на човек в АЛ областна група. Да не казвам кой отбор е, да не казвам кои хора са, знамки. Знам кои отбор е, знам кои са хора, неща да казвам. Че при 4, лева, че при 4 матча 800 лева, да. Това си е една прилична заплата във В група. Точно това, да. Не знам ви, дали сте ги чули тия работи, дали ги знаете. Тук там е. За 200 лева... По 200 лева, аз даже съм тази година, няма да казвам кой е той ще съсед сега, като ме види. Имахме на мой момче от моя отбор, само предлагали 250 лева да отиде да играе в друг клуб в областна група. Там вече говорим за... Тази година, точно преди 20 дена. 250 лева. Това са 1000 лева. 1000 лева, това са на месец, заплати да на отбори от две група, които се борят за класиране в професионалния футбол. Даже има доста отбори от Б, които взимат такива. Точно така. Да. Точно така. Точно така. Направо съм... Е, това е малко потресаващо. Потресен, да, потресен. И точно заради тези отбори се принудяхме и ние да даваме някакви премии на, нали, на някои момчета, само и само да може да ги задържиш тук, защото знаеш, 1000 лева с 1000 лева. Да не са и 1000 лева, и 400 да са, и 500 да са, 50-100 лева на матч с 450 лева. На това време 450 лева да отиш да си правиш кефа. Естествено. Са... Хем здраве, хем удоволствие, да. Хем тъпка. Ама, не, те кардинално трябва да се решат нещата и най-вече и други предания са му казвали да се гласуват данъчни облекчения за бизнеса, но само се чешем езиците. Защото една фирма, примерно, вместо да плати ДДС, примерно казвам, съвсем така хипотетично, не ли по-добре да, вместо да потъна там някъде в държавата и купи, примерно, или да даде 20 000 лева на година? Бе, да не е цялото ДДС, наполовина да разпределим. Да, ясно, къде ще почна злоупотреба. Или даже една четвърт да е, 5% за клубовете, да, 15% за държавата. Естествено, естествено, това е... Тук хем ще направят реклама. Да, естествено, това е... Това е идеята, това е идеята. А парите пак ще се върнат в държавата под различни форми, защото един футболист като вземе примерно тези пари, като ги усвои, ти ще ги вземеш, ще купиш екипировка, ще купиш възстановяване, примерно ти казвам. Те пак ще отидат в мрежата, пак ще отидат под някаква форма, като данъци, като зависи, може и акцизни стоки и всичко. Каже, че акцизните стоки са алкохол и цигари, повечето. Ами, знаете ли какво, сега в момента идват избори и знаете как е по изборите, минават. През нас са минали, може би, 2-3 партии. Всичкото това нещо не сме го казали. И кой като? И всеки ти казва... Ще се оправим. Точно така ще стане. Айде да видим сега. След... Айде, след втори гарантирам, че няма да стане. Да. Точно така. Да видим сега всичките тези, които минаха през мене, всичките обещаха, че станат. Това са големи партии. Един от тези три се ще бъде в правителството. В правителството ще бъде. Един от... Все една от тези три партии, които минаха през нас, да, ще бъдат в правителство. Айде сега да видим дали ще изпълнят обещанията. Защото то не е обещание само на Българо, то е обещание, това го говорят, това се говорише много отдавна. Много отдавна. Но читав закон няма. Има там полурешения, които не вършат работа на бизнеса. Добре, нека приключим все пак някак по-оптимистично. Да. Нека за Българо, за българския футбол, за... Оптимистично е, да, имат си отбор, имат си стадион, осветление. Оптимистично... С заключението, че никой няма се... С заключението, че никой няма се спазва обещанията, не е много оптимистично. Оптимистично... Къде беше Българо след 5 години? Футболен клуб Българо, имам предвид. Както съм казал, идеята, мечтата ни е две група. Може един сезон да я направим, обаче две група. Това не е... А заслужава ли се за един сезон?
Ми нека да пробваме, да видим. И ако имаме финанси, може да играем и, както съм казал и на моите учета, имаме ли пари, ще играем в Европа. Супер. И Миданов, пожелаваме ти го. Живот и здраве, база имаме всичко, имаме футболисти, имаме финанси за момента нямаме. Живот и здраве, мога да дойде. Сум като база имаме, защото това се оказва основния проблем, поне според мен на бургаския футбол. Другото да си е някак, може би може да се нареди. Е, успех, благодарим много за гостуването. Аз мерси и заповядайте на, на някой матч. Ще заповядаме. Там поне няма телевизионни права, за които стана въпрос по, по-рано в предаването, да. Така че спокойно можем да ги излъчваме. Успех. Мерси.